Записах се в курса, който Академията на Алекс предлага по английски, защото изпитах нужда да подобря комуникационните си умения. През годините съм изучавала езика, но така и не усвоих спокойствието да разговарям. Изпитвах едно притеснение, което тук в сесиите, които провеждаме, успявам да се отпусна, да говоря, да не се притеснявам първоначално от грешките, които правя, а просто мозъкът ми да свикне да учи на английски и в последствие осмислям и граматиката, да се изразявам по-правилно. Упражненията, които всеки ден съм се наложила да правя, а не да пропускам, са много увлекателни. Текстовите, видеята, звуковите записи, които са подбрани, за мен са доста приятни за слушане, за четене и съответно ми доставя удоволствие самата работа по упражненията. Не го чувствам като нещо на сила, така че този курс към момента, вярвам и занапред, е един чудесен начин да подобрим както говорните си умения, така граматиката, да научаваме нови думи и да постигнем целта си, а именно спокойно да разговаряме на английски, когато ни се наложи.